10 неща, които трябва да знаете преди да се качите на електрически скутер. Първо, защитете се. Носете светли дрехи със светлоотразители и каска. Второ, упражнявайте се да карате на безопасно място навън, като паркинг, например. Трето, бъдете видими на пътя. Преди да се качите на скутера, се уверете, че светлините му са изправни и са включени. Четвърто, карайте винаги сами. Не трябва да возите други хора. Пето, бъдете концентрирани и фокусирани на пътя. Не карайте под въздействието на алкохол или наркотици и избягвайте разсейването. Шесто, спазвайте правилата за движение на пътя. Когато е възможно, карайте по велоалеите и се съобразявайте с ограниченията на скоростта. Седмо, гледайте напред, за да избегнете препятствия като павета, дупки или релси. Осмо, сигнализирайте с ръка при завиване. Пробвайте предварително и внимавайте или използвайте светлинни сигнали. Девето, обръщайте внимание на мигачите, които използват превозните средства на кръстовищата, тъй като може да попаднете в сляпата зона на водачите. Десето, паркирайте скутера си на обозначените места или според местните правила. Това е! Вече сте готови за безопасно каране!